Той не обича да му се говори така, не обича да го питат за бъдещите му творчески планове. Стефан Димитров е един човек, който обича живота и музиката. А все пак, има ли мечта, която мечта е останала неизпълнена? Много, разбира се, че има много мечти, обаче така човек трябва да се съобразява с това, което можеш, нали, знаеш, да си пожелай нещо, като ти се сбърнеш, стане лошо. И не може да го изпълниш. Да. Въпросът е, че така мисля, че до някъде прогрелинейно през тия години съм мечтал. Но това, с което искаме да ви кажем здравейте и това, което ни събира отново, тук в студиото сме трима, е днешният главен герой. Чувате смеха му. Това е композиторът Стефан Димитров. Една личност, свързана и с програма Христо Ботев, а и с много хора, които могат разнопосочно да говорят за това, точно в каква точка и в какво амплоа от живота си са се докоснали до вас. Здравейте, маестро, добре дошъл. Здравейте, много ми е драго. И това ни радва още повече, че имаме повод. Точно годините са свързани с този повод, но и годините, в които не влиза устаряването, а влиза едно движение напред. Всъщност, добре, без патетика. Всъщност, не дей е толкова сложно да го обясняваш. Искаш да кажеш, че ще правя един концерт по случай 70 годишната ми. Това ли е? Е, това е. Не кажи го директно, направо удар в лицето. 70 години. Да, ама не, то е, аз... Сега ще бъде на 10 април, обаче аз не ставам тогава на 70 години. Бях принуден да стана, защото тогава има свободна зала в НДК. Може да се празнува един месец преди това, един месец след това. Да, то всеки не може да е празник. Точно така. Както едно време беше тук, когато бях ваш началник. Вие ни събрахте сега, няма да се връщаме, хайде назад във времето. Музиката, няма, която звучеше до преди малко, наистина е тази, която ни събира, господин Димитров. Да, разбира се. За музиката сме се събрани. Еми, музиката по принцип е нещо, което би трябвало да обединява хората и да се прави с любов. Това е така сложно изкуство, както се казва, защото е най-абстрактното изкуство по принцип музика. И не може да се пипне, не може да... Ако изсвира нещо, веднага ще изтече във времето, без след като не се записва. Смисъл. Затова ми харесва музиката. Много хора така се изкушават да кажат, че са се докоснали или се докосват до музиката, но малцина успяват да родят неща, които все пак се докосват и до хората, защото тя малко или много ни използва за проводник. Ами да, така е. Общо взето, сега тук покрай този концерт, изведнъж се зарових, нали, има, така като всеки един, както един режисьор на филм не дава да му се махнат кадри от филма. Едно време си спомням с Едуард Захариев и с Пламен Масларов, правихме някакъв филм и има един залез. И този залез в реално време едва ли не залезе в слънцето. И аз викам, бе, махни малко от режима. Не, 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 не. По същия начин аз сега, като правя програмата за този концерт, и си викам, аби тази песен е хубаво да влезе, и тази да влезе, и тази да влезе. А искам да го направя 2 часа, да не е повече, защото става досадно и хората искат да пушат и така. И без... Да, това са нещата от живота, които да, много нещата. Се радваме, че никога не сте пренебрегвали, защото когато се докосваш до това така наречено високо изкуство или музиката и даваш на хората нещо, което да ги докосне, в същото време оставаш човек тук здраво стъпил на земята, може би... Бълги, в това се крият. Ами да, наблюдавам отстрани. Да. Но добре, не и общо взето ще се разделим на така духовната и практичната част в този разговор. Нека Александър Речев задава практичните въпроси, аз ще си избера философията. Да, не, преди да продължим, понеже искате така наистина за концерта да говорим, без кои песни няма да може този концерт? Ами, те да знам, те... не, наистина ти казвам, че в един момент сега просто... нали се боря за това да запазя някакъв формат 2 часа. А пък има задължителни песни, които трябва да влязат и наистина може би хората за тях ще дойдат. Има много други, които не толкова завъртяни по медиите, обаче аз па си ги харесвам. Има ето сега това, което почнахте. Това да, този горски танц. Еми това е горски танц, ама коя година е, не знам какъв е този горски танц, но това е записано в Щатите. Да.
в United States of America, както се казва. Каква е историята всъщност, спомняте ли си с горския танц? Ми, това едва ли е най-важното, което трябва да кажем за един горски танц, който е записан при 30 години. Инструментална музика. Ами не е само инструментална, да, и инструментална. Имаше един човек, който се казва Мърл Сандърс, който е бил такъв органист на... А вие сте малки, не ги знаете тия неща. Интересно да ги чуя. Една група, Grateful Dead се казва, с Джери Гарсия. Това за вас е нищо. Но все едно, да, въпросът е, че има хора, които ги знаят и ги помнят. И а вие знаете този Криско сега, нали? Криско. Да, предполагам, че той ви е... Кумир ли? Favorite. Е, да, сега. Да. Но това е идеята. Тези хора на времето правиха много готина музика. Късметът ни чака нагъла, главен герой Стефан Димитров. Какво ни чака? Всъщност, какво ви чака на ъгъла от малцината? Не исках да се върна на тази история. На историята. Да, хайде. С горския гъл. Трябва да има така история без финал. Та, много бриф ще го кажа. И този човек, се запознах с него в Сан-Франциско и той каза, моя братовчет, който беше барабанист, и правеше шоу и накрая на концерта винаги правеше едно голямо соло и така падаше върху барабаните и после светват светлините и всички почват да пляскат. Един ден пада така и умира от инфаркт на сцената. И казва, аз от тогава се мъча да направя една песен за Едуардо, се казва. Може би и това го има, Едуардо. Едуардо, да, чуваш ли да. Да викам? Чуваш ли ме да викам? Да. Мърл Сандърс, Стефан Димитров. Да, точно така. И тогава аз викам, бе, чакай, тук поне ми разказваш историята и много така ми въздейства, но направих едно такова инструментално парче. И той вика, това е Едуардо. Викам, сериозно? Той вика, да, ще го запишеме и много го хареса тогава. Съжаление, и Мрос си отиде, почина. Така че сега ще говорим за нещо по-весело. Какво сега беше въпросът, кажи? Какво ни чака на ъгъла? Какво ни чака на ъгъла? Това може да бъде рекламна песничка за тия, дето търкат. Нали знаеш, има ни билетчета. Билетчетата. Късмета на ъгъл. За тъгъла не се знае какво ни чака, но по принцип човек трябва да е оптимист и трябва да си мисли, че го чакат хубави неща. Това е смисъла на живота. Не трябва да се отчаива човек, трябва да гледа напред и така. Това са, общо взето, вече философски поглеждайки, съм на това мнение. Ще има ли мъжът на 70? Ще има. Виж как позна. Браво. С да. Какво е различен? Той е много смешен текст. Ама ще дойдете на концерт и ще го чуете. Да. Ние ще дойдем, но сега слушателите... Запас излезе стария войник, се казва текст. Маргарита ли пак така? Да, Маргарита го направи. Много, много е готин текст. И ще видите, има разни изненади. Искам да направя едно такова от един колаж от филмовата музика, ще го има на екран. И общо дето ще участват наистина много хора, ако трябва да съм сериозен. И естествено, и Васил, Ритон, Богдана, Мишо Белчев, Колсио Белчев, ето виж как се сменя поколението. Бон-Бон ще пеят едни песнички от един мюзикъл, такъв, който се казва Котешката банда. Котешката банда. Който е адски хит, защото децата много харесват. И е пълно винаги. Така е, моето да те на... Да, на Гери Сотиро. Да. Ходило ли? Да, да, да. В това. Взаимов. Това е любопитното, че Стефан Димитров пише за децата, пише филмова музика. От толкова време в различните стилове през годините усеща хората. Ето тази история с Едуардо. Всъщност с музика да усетиш личност. Само с няколко думи. Те много, много музика е написана за любов, за всичките романси, еди какво си. Така някакси музиката въздейства. Музиката сега като чуеш една песен, когато си била влюбена в мъжа ти, примерно. Много интересно сега. Това е психолога Стефан психолога, Димитров, защото да. И той ги тогава, изведнъж като чуеш това парче, викаш, Боже, колко бяхме щастливи. Ма днеска Международния ден на щастието. Така ли? Да. Ми той всеки ден на щастието. Но в такъв ден се срещаме. Да. За Ботев, за Христо Ботев всеки ден. Но сутринта си говорихме именно за това, което и Мария така поде като тема, за сетивата на композитора, които трябва да притежава, когато пише дадено произведение. Ами на малцина е дадено. На малцина е дадено, да.
Ами то е, да, усещането е особено, защото аз си признавам, че не винаги мога да пиша музика и не пиша винаги. И така някакси, може би, провокацията, както разказвах случката за Едуард, изведнъж, може би такъв, как се казва, такава, трябва да има някакъв поптик, такъв, за да те вкара в това да получаваш от някъде сигнал, че трябва да напишеш така песен или произведение. Аз така много се изтърможих с Сънят на Пилат, който написах и го писах, вие знаете, тук даже още бяхме. Да, бяхме свидетели. Да, и сигурно да. И сега се извинявам на всички, на които съм досаждал с... Не, беше пускайки интересно. Това парче, да, Пилат. Но слава Богу, така миналата година се изсвири в зала България. Донесе ли тук? Любка Джони Годиви Жир. Беше много така... За мен беше много хубав концерт. Това исках да питам. Донесе ли удовлетворението? Оценките на критиката са изключително сериозни. Да. Донесе ми. Критика, която има все още. Да, това е сериозно. В три части е така. Едно се казва Термита, с другото втора част се казва Уксът Терна, а третата част се казва Мизерикордия Пронобис. И е по романа на Булгаков Майстор и Маргарита. Казвам по романа, но то не е либретото. Сюжета е така взет от романа, без много от частите ги няма вътре, нали, като музика. Но мисля, че стана така доста интересно. Ще продължим да разкриваме тези 70, за които говорим, само след малко. А, и още нещо. Много ви благодаря. Какво е това постижение? Разбрахме, че няма билети. Всичко е изкупено. Верно, аз забрах да кажа, да, да си купат хората билети от НДК, май че се продават, не знам и аз къде. Освен на концерта, чакаме покана за рождения ден. Да, смисля, ще да тук го празнувам в това стоя. Добре. И до нови срещи с живите класици. Сме. Една от вечните балади, наистина. Благодаря ви много за това участие. И се надявам да ви видя на концерта. И ние благодарим.